И какво става, хора? Днеска с Ванко ще играем най-лудата игра в стила Брейнрот. Ванко, обясни какво се прави. Общо взето трябва да се удряме и трябва, който откаже първи мобилнито печели. Да, който първи... Който открадни Брейнрота на другия печели. Да, т.е. мобилнито. Защото обикновено се играе с 16 иначе Брейнрота, ама ти няма такъв. Да, човек, аз нямам хубава. И имам 1 билион, буквално. Да, аз имам 5 трилиона и почти 6. Почваме, давай! Стоп! Какво? Без такива, бухалка. И без бързо бягане. 3, 2, Давай, бой. Аз тебе добави, добре, не този Мартин. Казах мобилито. Казах ти мобили. О, боже. Не, брат, това беше много тъпо. Взимай го и така, от начало. Не. Равенство. Чакай, не сме напочнали рунда. Не сме напочнали рунда. Не стои тази бухалка. Не сме. Бухалка. С бухалката ли, бе? Да, без бързо бягане. Свали бутушите. Това не са бутуши, а пружини. 3, 2, Давай, къде си? Стоп игра, нобилито, Мартин. Нобилито. Добре, давай. Оправи се нобилито. Ей, сега ще обера. Оправи се нобилито. Ей, сега ще обера. Оправи се нобилито, ти казах. Как така да ще го правя, бе? Влез го къде трябва. Да. Лъчка, джунгъл, за мен е близо обикновено. Давай. Сега ще откра... Да, стоп игра, ти се бутушки. Сега ще открадна добието. Хора. Без бухалката, без тази бухалка. Ела ми сега ще смажа. Къде си? Върли ги по четвърт на малепет? Не. Бързо. Преди да си го взел. Ама... Ела ми сега. Не. Отивай пак и ти премести нобилито. Хора, Ванко има за сега 2 победи. В случай, че не сте разбрали играта, значи той като ми вземе нобилито печели. Да, ама ти не трябва да вземаш мой. Така. Разбери, че двамата сме го дели от началото, знаеш. Ще пусна хубава Брейнрот, ако иска да го взимай. Доста добър. Аз думах много фюзнах. Ела ми сега. Чакай! Така, да си купна. Добре. Ще се тръгна по някаква причина? Бързо крада нобилето. Бързо, хора, да успеят едно. Не, бързо. Yes! Аз бях първи да го взема. Не се брои, трябва да не съм го взел аз. Не го държа. Който първи го вземи. Ако преди ти да го вземеш, трябва да ме удраш. Разбрани? Брат, това е много сложно. Така, 3, 2, 1, давай. Махай се от мобилнито, Марти. Марти, не си гледа, няма джунгъл от джунгъл. Какво? Бомбини години. Не, силен. Добре, чакай. 3, 2, 1. Казва го човека, който има бомбини. Бомбардиро. Брат, ела ми сега. Как ударихме се и двамата дори някъде си? Брат, това е много трудно. Бързо, стил. Марти, чип беше по глава. Не! Ударих ли да? Ела ми сега. Бягай от така. Бягай! Сега ще открадна да убидето. Не. Аз съм го взел първи.
Не, хора ще успея, ако не ме удари. Не, беше толкова близо да го взема това нубини. Значи, взел съм го. Сляп ли си? Не съм сляп. Не съм. Колата е упро. Не, това е невъзможно. Възможно, аз бях толкова близо. Марки, без бързина. Ама това е чит. Това не ми ли дава? Ето, печеля. Победа. С... Марки е нобилито. Нека нобилито печеля. Ти печелиш една точка. Не, ние играем до една точка. Доколко? До една точка, дай ми нобилито ми. Дай ми нобилито. Брати, верно ли спечели тая игра, бе? А? Верно ли спечели? Да. Ти първо чувстваше. Въобще не си с бутилки през повечето време и понякога ще имам 3 нобили. Не знам. Добре, ще го. Хора, сега още един рунд. Дай още един рунд. Не. Не, дай ми това нобили. Не, фак. Не това. О, брейки нобилето. Не ми кради. Хора, сега ще успея. Не! Нобилето ми не е нагласено и твоето не е нагласено. Хора, това не се брои. Дайте пак. Не, за какво заключих? Дай още един кръг. Заключил ли? Чакай, не сме почнали! Не сме започнали, махай с базата ми! Не сме започнали. Така. Добре, отивай с базата. 3. Без бягане. Ела ми. Без бързо бягане. Само без това. Бързо, не бъгвай. Трябва да му взема това нобили. Ела ми тук. Ела ми. Краднал. Не си го откраднал. Бъгна по тълхата. Не, честно. Тази печелиш не се брои. Yes! Не се брои. Брои се. Не се брои, но сме бъгна по тълхата. 1 на 1. Не се брои, бъгна по тълхата. Аз не трябва да направя нещо. Чакай малко. Трябва да бъгна да 20 пъти трябва да сложи, да се говори за тълхата и да видим как тя ще взема да бидето. Така, 3, 2, 1. Не. Майде, ти ще няма после да биде. Брат. Мърдай! Не да почнеш от тука! Откъде? 3, 2, старт! Ще ти открадна нобинито. Ако не оставиш бързо бягане... Аз забравям. Просто не го чакай! 3, 2, 1, старт. Защо го направи? Кое? Аз съм го взел. Да! Победа, как ти свърши играта? Не, хора, Ванко спечели. Не, дай ми това нобили. Не знам кой страх при мобилите, ама... Не, който победи, си взима преди нощите. Не! Хора, това беше видеото. Ако не сте разбрали за какво става въпрос. Идеята е, трябва да откраднем брейнрота на другия, обаче без той да наудари. И това беше видеото. Аз бях Пушка 5. Чао и до нови срещи.